Здравейте от студиото в Благоевград. Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знание БГ. Седмица след старта на новата учебна година, учители и ученици все още свикват с новите правила, които трябва да се спазват по време на учебния процес. Маски, дезинфекция и дистанция. Как се отразяват правилата на психиката на децата? В студиото ни гостува Наталия Георгиева, психолог в Седмо училище Кузман Шапкарев в Благоевград. Американският университет в България също започна новата учебна година, но този път с онлайн, хибридно и присъствено обучение на студентите. Подробностите ще научим от Илия Кърдашлиев. Останете с нас, започваме. Трудна и несъмнено изпълнена с тежки предизвикателства ще бъде настоящата учебна година. Учениците трябва да спазват редица мерки, като постоянна дезинфекция и дистанция, а учителите са хората, които влизат в ролята на здравни инспектори и следят за това децата да учат в безопасна среда. Несъмнено обаче, това предизвикателство оказва сериозно влияние върху психиката на най-малките, а много учители признават, че отговорността е голяма, притеснението също. В студиото вече е Наталия Георгиева, психолог в Седмо средно училище Кузман Шапкарев в Благоевград, с която ще коментираме темата. Здравейте! Здравейте! Учебната година започна. Колко първокласници прекрачиха прага на Седмо училище в Благоевград тази година? През тази учебна година в училището ни ще се обучават 103 първокласници, които са разпределени в 5 паралелки. Така, децата бяха посрещнати, бяха много щастливи от факта, че ще бъдат ученици. Как премина първият учебен ден? Усети ли се наистина това притеснение от факта, че трябва да стоят на страна от своите приятелчета, трябва да бъдат с маски по време на тържеството вътре в класните стаи? Децата бяха така придружени от учителите си на самото откриване, спазваха си. Така, смятам, че доста добра роля изиграха родителите, които предварително бяха подготвили децата, нали, да спазват общо приетите здравни мерки. И така, нещата протекоха гладко, всичко беше наред, нямаше, нали, някакви притеснения по-сериозни при откриването на учебната година. Какви са основните мерки, които предприе училището и има ли такива допълнителни, които колективът е решил да въведе с цел? Основните мерки са тези, които всъщност следваме указанията и насоките, които са дадени от Министерството на образованието и на Министерството на здравеопазването. Това са спазване на дистанция, носене на маски или шлемове при придвижване по коридори, фоета, отиване до санитарните възли, по стълбищата и така нататък. В класните стаи, естествено, маската не е задължителна. Тя е по преценка на самия ученик, по негово решение. Библиотеката в училище ще се използва по предварително изготвен график за всеки един клас, за да няма струпване на по-големи групи деца. Осигурени са от ръководството на училище бактерицидни лампи, които, когато приключи учебния процес в съответната класна стая, ще бъдат пускани и ще пречистват въздуха допълнително. Нали, освен това, че на всяко междучасие, нали, класните стаи се проветряват и коридорните, нали, пространства. Дезинфекцията се спазва между смените, на големите междучасия, обработват се повърхностите, които така по време на учебния процес, нали, децата докосват и учителите, дръжки на врати, чинове и така нататък. Всичко, което се изисква като цяло на национално ниво. И всичко това, за да се гарантира живота и здравето на учениците и учителите по време на учебния процес. Както знаете и както разбрахте, всяко училище трябва да спазва задължителните мерки за безопасност, като дезинфекция, както и препоръчителните, които всяко учебно заведение само е определило. А ако училището не е въвело това изискване, при установен случай на заразено дете за 14 дни ще се затваря цялото учебно заведение. Тази заповед е на министърът на образованието Красимир Вълчев. В Благоевград всички училища започнаха годината с пригодени стаи
за изолация, както и някои допълнителни мерки за безопасност. Това обаче води до увеличаване на разходите. Всяко учебно заведение трябва да отделя ежемесечно пари от средствата от делегирания бюджет, с който разполага. Вижте повече в следващия репортаж. В Националната хуманитарна гимназия в Благоевград е изградена система за дезинфекция, която не позволява допир. Поставени са автоматични диспенсери с сапун и дезинфектант в туалетните, ще се монтират и по коридорите. Идеята е в туалетните, освен туалетна хартия, да има такива диспенсери. Ние някъде сме поставили, предстои да поставим още. Като тук идеята е децата да не докосват нищо, т.е. тези диспенсери са с фотоклетка. Значи детето, поднасяйки ръцете, може да си вземе сапун, след това да се измие, след това да се изсуши ръцете на сушар, който също е с фотоклетка, и последно да си вземе дезинфектант също от диспенсър на фотоклетка. За да бъдат спазани всички изисквания за хигиена и дезинфекция, предстои да бъдат направени още промени. Назначени са и повече хора от обслужващия персонал. Сега предстои в близките дни да монтираме още по една мивка, за да може децата така по-спокойно да си мият ръцете, след като се ползва туалетна. Персонала обслужващи увеличаваме сега с една бройка, затова защото се страхуваме, че няма да могат да се справят. Значи изискванията показват, че трябва да се дезинфекцира по-често, трябва да се дезинфекцира цялото училище. В тази връзка набавяме машини, които по-лесно да се дезинфекцира и така нататък. За сега училището няма проблем с осигуряването на пари за покриване на допълнителните разходи. Но ако ситуацията се задълбочи, са възможни финансови проблеми. Нашите разчети показват, че до сега сме дали някъде около 4000 лева. Вероятно ще дадем още 5-6, ще отидем на разход около 10 000 лева само до сега. Без да имаме някакви сериозни запаси от дезинфектанти и течни сапони. Едни 5-6-10 хиляди лева може да заделиме, но до безкрайност не може да продължава това. Още повече, за съжаление, по стар български обичай, когато тези продукти се търсят, цените се дигнаха доста. Родители изказаха притеснения във връзка с ходенето на училище по време на коронавирус. Мерките са добре, но това допълнително ще натовари родителите, които трябва да вземат допълнително средства за маски, дезинфектанти на децата и така. А децата ще ги спазват ли тези мерки в училище? Малко се съмнявам, защото все пак децата са по-буйни и няма да спазват всичките мерки. От Регионалното управление на образованието в Благоевград казаха, че за осигуряване на допълнителни пари за дезинфекция се обмисля вариант да се пренасочат целеви средства. Децата наистина са тези, които най-сериозно са засегнати от противоепидемичните мерки в училище. Дали обаче изминалите месеци на изолация, факта, че имаше период, в който излизайки навън, дори на открито, трябваше да бъдат с маска, по някакъв начин повлия на психиката на децата и може би ще приемат това задължение малко по-леко? Всички ние искахме, и родители, и ученици, и учители, да се върнем в физическа среда, в реалните класни стаи, да започне учебната година. Така, някои деца проявяват тревожност, някои проявяват страх, нали, виждайки цялата тази ситуация, други реагират по различен начин, но всъщност това са части от механизма за защита, които ни помагат всъщност да се справим с тази ситуация, за да можем да продължим натам. Всички ние трябва да помогнем на децата да се справят. Така по възможно най-щадящия начин да им бъде предоставена информация ясно и точно, за да можете така да не остават с впечатлението така, че нещо не са разбрали. Някои от понятията за малките деца, особено те са абстрактни, трябва да им бъде обяснено по така достъпен начин, съобразно възрастта. Кой е този достъпен начин? Наистина, как можеш да обясниш на едно дете на 7 години, че неговата учебна година ще протече по малко по-различен начин, отколкото на неговия приятел, който е бил
миналата година, първи клас? Ами, чрез различни игри, влизане в роли, могат да се използват, да речем, познатите много добре анимационни герои на децата, да се създадат истории, чрез комикси да бъдат нарисувани, да бъде предложено на децата те да нарисуват как изглежда вируса според тях, нали. Така те представят в такива ситуации доста интересни рисунки. Всяко дете си има свое въображение. И така по този начин, под формата на игра, така се намираме начин да обясним на децата всъщност, без естествено да ги притесняваме и да ги запознаваме, нали, с крайните случаи, нали, така да им даваме някаква статистика и да ги плашим много. Така трябва да бъдем щадящи към психиката им. Говорите включително и за себе си, и това означава ли, че не само учителите имат това задължение да помагат на учениците в този преходен период, но пък всички. И вие, психолозите, се включвате активно в всички се включваме активно. В училище имаме екип. Освен на психолог, има и двама ресурсни учители. Ръководството също е пряко ангажирано. Така всички колеги, учители в целодневни групи на обучение, така много внимателно, с внимание подхождат и обясняват на учениците, нали, независимо от това колко пъти се налага да бъде повторено, кои са мерките и как всъщност да се пазят, че трябва да се пазят себе си, най-важното да спазват хигиената, естествено, да мият ръчичките с топла вода и сапун и така нататък. В седмо училище има ли родители, които вече изявяват желание техните деца да се обучават дистанционно? Имаме няколко ученика, но там ситуацията изисква това поради здравословни причини. Така, има си ред, по който е регламентиран, и на тези ученици ще бъде предоставено такова обучение. Благодаря ви много за участието в предаването. Пожелавам успеха на вас, целият екип, и на децата. Естествено, да се надяваме, че нещата ще се нормализират. Да, и аз благодаря. Американският университет в България също започна новата учебна година в условията на пандемия от коронавирус и стриктно спазване на противоепидемичните мерки и правила. Тази година прага му прекрачиха 225 първокурсници от 25 страни. Както знаете, обучението там се осъществява изцяло на английски език, а освен перфектното ниво на владеене на езика, новите студенти показват и високи академични стандарти. Срещнахме се с двама от първокурсниците, приети в университета тази година. Вижте какви са техните постижения и какви са очакванията им за обучението по време на коронавирус. Христина Цонкова. Никол Ланг. Живех в Америка, Нью Джерси. Учил съм български, защото българин съм. Бях осиновен от Търговище, но пораснал съм на Щатите и много е важно на мен да уча български. И насочила съм се към две специалности, икономика и журналистика. А журналистиката беше планувана по-отдавна, но след като излязоха резултатите, имах стипендия точно за икономика и заради това реших, че трябва да го уча, да е нещо по-различно. Ще уча журналистика и масови комуникации. Бих използвал моето влияние на журналист, за да кажа на хората да се пазят, да бъдат здрави. Но също така искам да знаят, че трябва да намерят начин да следват мечтите си, да се стараят да бъдат по-добрата версия на себе си. Защото тази пандемия е много трудна, но не бива да спираш да живееш. Много по-различно е да си изцяло онлайн и да си в стаята, нали, да учите на място. Заради самия контакт с професорите, виждайки, нали, техните мимики, как, нали, те реагират на различните ситуации, отделно комуникацията с студентите. Предпочитам да е присъствено, със сигурност. Със сигурност понякога ще ни бъде по-трудно да научим някои неща, но пък от друга страна ще имам време да се присъединя към повече клубове. Бих искал да посещавам клуба по народни танци, но все още не знам как ще се провеждат тренировките. Поне в клас ще бъдат заедно понякога.
Не, че забравяш да комуникираш, обаче след това може да срещаш трудности и отделно контактите, които завързваш, са много важни за бъдещето ти. Надяваме се онлайн обучението да е само за един семестър, да не бъде за повече. Въпреки, че ние, нали, се сприятелихме, създавахме си контакти и вече, да, но пак няма да е същото. Негативите на тази криза с коронавируса са, че няма да бъдем постоянно с приятелите си. Трябва да носим маски, с тях е трудно да се говори и да разбереш човека срещу теб. Също така не можеш да пътуваш, но пък хубавото е, че изолирайки ни пази здрави. Карантината помогна на Земята да се възстанови. Някои животни успяха да възвърнат популацията си. Смятам, че научихме много за себе си по време на карантината, тъй като нямахме толкова много възможности да излизаме навън. Студиото вече е Илия Кардашлиев, финансов директор на Американския университет в България. С него ще говорим за промените, които настъпиха в организацията на обучение, както и предизвикателството да запазиш живота и здравето на студентите и академичния състав по време на извънредната ситуация, в която се намира не само България, целият свят. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Как премина старта на учебната година в Американския? Успяхте ли да направите традиционните пикника и седмица на ориентацията, които помагат на първокурсниците да се запознаят един с друг? Учебната година при нас започна спокойно, в една доста неспокойна обстановка, както и вие сама казахте. Да, успяхме да направим традиционния пикник. Разбира се, той протече в един формат, който е малко необичаен при спазване на противоепидемични мерки, достатъчно разстояние между хората, носене на маски и обичайния куп от мерки, които прилагат обикновено и повечето учебни заведения. Мисля, че така, всичко мина доста добре. По отношение на ориентацията, тази година тя не протече по обичайния ред. Всъщност започна доста по-рано. Голяма част от нея премина онлайн, още преди самите студенти да бяха дошли в университетския комплекс или кампуса, както ние го наричаме. Все пак част от дейностите неминуемо се случиха на кампуса, но по-голямата част протече онлайн. Тази година за първи път организирахте и онлайн антистрес сесии. Какво всъщност представляват те, към кого са насочени и по какъв начин помагат? Ами предвид на обичайната обстановка, някои деца така се чувстват некомфортно, все още не могат да свикнат с тази нова форма на обучение, с дистанцията, която трябва да се спазва между хора, между тях, техни приятели, преподаватели и така нататък. А някои от децата, знаете, идват от други страни, за първи път са в България. Така че Американския университет винаги се стреми да осигури най-доброто качество на услугите, които предоставяме, което включва и психолог на кампуса. Човек, към който студенти, които имат притеснения, страхове, могат да се обърнат, могат да разговарят. Този човек дава напътствие, той е специалист и тя е специалист в тази област, така че помага на студентите да преодолеят този стрес и тези неудобства, които изпитват от създалата се ситуация. Тези сесии ще продължат ли след старта на новата учебна година? Абсолютно. Ще продължат през цялата година. Психологът е наличен. Студентите винаги могат да се обърнат към нея. Освен това, имаме и други подготвени студенти, които също могат да помогнат на приятелите си, с студентите си да преодолеят страхове и притеснения. Нашите зрители вече виждат и част от учебния процес, от начина на протичане на учебния процес и колко всъщност са празни залите. Още в края на миналата учебна година университетът взе решение обучението да се осъществява в три типа курсове. Присъствени, хибридни и онлайн. Нека да разкажем малко повече за присъствените, това, което виждат в момента. Всъщност решението основно е обучението да се случва хибридно. Това означава, че една част от студентите ще бъдат на място в класните стаи. В същото време една част от студентите ще присъстват онлайн, наживо, ще могат да наблюдават и да участват в лекцията наживо.
Това е благодарение на това, че ние закупихме съвсем съвременно оборудване, с което оборудвахме всяка една класна стая. Това дава възможност на едновременно часа да протича и онлайн, и на място. И това всъщност ни осигурява всеки един клас, ако той е над 11 човека, да бъде разделен на две групи, така че една група от студентите да бъдат да се обучават на място, а една част да бъде онлайн, след което при следващия клас групите се разменят. По този начин студентите едновременно се обучават и онлайн, и на място в класните стаи, което ние наричаме хибридно обучение. Така се осигурява дистанция в класните стаи. Както видяхте, има достатъчно отстояние, разстояние между студентите, което намалява риска пък те да се заразят с COVID или с нещо друго. Това означава, че във всеки един момент, всеки един от студентите ще бъде в клас. Днес не, тъй като неговата група ще бъде в къщи, но пък утре е възможно да бъде. Така ли да го разбирам? Точно така. Те на практика присъстват на живо, дали на място или посредством въпросната техника. Те присъстват на живо във всеки един момент и могат да участват в класовете, като задават въпроси, съответно получават отговори. Това е благодарение на инвестицията, която направихме в оборудване на класните стаи. Иначе има една група студенти, които по техен личен избор предпочетоха да бъдат изцяло онлайн. Това са студенти, които, да кажем, имат здравословни проблеми. Знаете, имаме чуждестранни студенти, някои от тях не има съответно наложени рестрикции от правителствата на съответните държави да пътуват, т.е. те не можаха да пристигнат. Те имат възможност да присъстват изцяло онлайн на часовете, в класовете, но това е така, това са около 230-240 студента. Тоест може да кажем, че студент, който се намира в Съединените американски щати, но пък учи в университета, също се учи наравно със своите студенти. Абсолютно, да. Той може да присъства, освен това всички лекции се записват, той може да ги, съответно или тя да ги гледат в последствие, но във всеки един момент те имат възможност да присъстват, като ние сме се стремили да максимално да пресъздадем истинското изживяване. Разбира се, няма... Това не е възможно на 100% да се случи, но до голяма степен се приближаваме до една реална ситуация в класна стая. И така, освен различните типове преподаване, какви други мерки предприема университета, за да гарантира така спокойното протичане на часовете? Със сигурност трите да дезинфекция, дистанция, дисциплина присъстват, но какво още? Ами, опитали сме се да спазим пълния така пакет от известни мерки, които разумно може да се направят в една такава ситуация. Тоест, на първо време студентите са задължени, и не само студентите, преподаватели и служители на университета трябва да носят маски във всички публични пространства. В класните стаи, разбира се, това не е задължително, тъй като има дистанция между самите студенти. Разбира се, измерва се температурата при входа на нашите сгради. В самите класни стаи има поставени специални пречистватели на въздуха, които използват УВ лъчи, за да пречистват въздуха, т.е. да се намалява риска от разпространение на заразата в рамките на кампуса и на класните стаи. Разбира се, почистват се класните стаи след всеки клас, след всеки час. Така че постарали сме се да вземем всичко това, което е разумно, би могло да се направи в ситуацията и да се предотврати, доколкото е възможно, риска от разпространение на COVID-зараза в рамките на кампуса на университетския комплекс. И тепърва предстои да видим как ще се развие учебната година. Надяваме се, да, стискаме палци всичко да премине добре. Разбира се, няма как да сме 100% защитени, но мисля, че сме направили максимално разумното, за да осигурим едно спокойно и здравословно място за студенти и преподаватели. Благодаря много за участието. Нека завършим с нещо малко по-различно от COVID-ситуацията в училище. Голям интерес към менталната аритметика проявяват децата в Кюстендил чрез древния китайски метод. По забавен начин те се учат бързо да пресмятат на ум големи числа. Това им помага да усвояват по-лесно математическите знания в училище. 89. Минус 63. Така. Плюс 42. Внимание.
С това необичайно сметало, наречено абакус, започва урокът в Центъра за ментална аритметика в Кюстендил. И както се вижда, пресмятането с големи числа не затруднява 5-годишната Дея, която посещава курса само от 2 месеца. Според преподавателя Яна Панайотова, много деца имат проблеми с математиката, защото им се струва абстрактна и неразбираема. Но с помощта на менталната аритметика, децата могат да се научат да смятат бързо, да обикнат математиката и да се забавляват. Менталната аритметика е един по-специфичен, особен начин на смятане. Започваме от 4 годишна възраст до 12 годишна възраст, тъй като този период мозъка на децата най-бързо се развива и най-лесно усвояват новите неща. За да решат математическа задача, децата използват древно китайско сметало, изобретено преди 4000 години. Малките ученици работят и със специални учебници, които съдържат забавни задачи и интересни игри. Интересно ли? Да. Можете ли да пишете цифри? Да. За разлика от традиционната математика, менталната аритметика стимулира едновременно и двете полукълба на главния мозък. Подпомага развитието на паметта, на вниманието, концентрацията на вниманието при децата, на мисленето. Много родители са убедени, че уменията, които децата им ще научат в курсовете по ментална аритметика, ще им помогнат в обучението в училище. Смятам, че това е много полезно за развитието на детето в бъдеще, за подготовката му за училище, за по-лесната адаптация към учебния процес и за по-доброто разбиране на учебния материал. Иновативният метод развива и редица безценни качества у децата, като самостоятелност и инициативност и им позволява обективно да оценят себе си и реалността, казват специалисти. Затова много деца се връщат от занятията по ментална аритметика в добро настроение и с повишено самочувствие. Така завършваме предаването Знания БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2. Приятен ден!